Здравейте, приятели! Аз съм Амир Велев и днес ще направя ревю на моите две нови човечета. Те са оригинални, Лойд от сезон 6 и Флинтлок. Те са от небесната акула, като виждате тук и меча. Ще направя клип на самата небесна акула, когато е готова, защото все пак днеска имам имен ден. И ме купиха преди малко. И ето ги двете човечета. Сега ще започнем с Лойд. Ето го самият Лойд. Както виждате, той е много готин от сезон 6, както казвам. Много готин изглежда. Ако питате защо тук съм донесъл резервния мустак на Флинтлок, той за да ви покажа как изглежда Лойд с мустака на Флинтлок. Както и да е, ето го, оръжието му. Ето тук ще го оставя. И ще взема Флинтлок. Само това да го сложа. Ето го и самия Флинтлок. Ето го без очилата. Чакайте, ще го наместя. Ето го. Отново. Без очила. Мустака му. Бронята. Пищова му. Доста яко изглежда. Ето го и самия меч. Кай. И сега ще сложа мустака на Флинтлок, резервния, за да ви покажа как изглежда. И ето как изглежда Лойд с мустака на Флинтлок. И ето оправих го. Както виждате, оригинален е. И ето, отново меч. И това ще бъде от моите нови човечета и до скоро.